Здравейте, казвам се Никола Лалов и съм военен журналист в Медиапул. Днес в подкаста на нашата медия, наяве с Медиапул, ще разговарям с военният експерт Димитър Ставрев, който близо 30 години следи военната тематика. Първо с най-актуалната тема – приемането на новите изтребители F-16, които закупихме от САЩ и Lockheed Martin на 2 транша за общо около 5 милиарда лева. До края на годината се очаква у нас вече да има 8 от новите изтребители. Какви са твоите очаквания, какви са предизвикателствата, свързани с усвояването на новите изтребители? Какво точно е етапа на усвояването, мога да кажа от ВВС, тъй като това е класифицирана информация, поне публично известно, че има пристигнали 6 самолета, 2 спарки, т.е. двуместни учебно-бойни самолети и 4 бойни едноместни самолети. Но какво се става с тяхното приемане, нищо кой не знае. Има известно само, че първата спарка има течен двигател, който би трябвало да се ремонтира от представителите на производителя Lockheed Martin. И още един самолет с софтуерен проблем. За другите нищо не се знае, никой нищо не казва публично. Какъв е процесът по принцип на получаването и усвояването на нова техника от този калибър? Първо се приемат самите машини, след това започват да се облитат. Би ли обяснил целият процес? Аз базирам това, което ще кажа на това, което публично е изявено от ВВС. Тоест казах, че те първо трябва да се приемат документално, след това трябва да се приемат технически, след това да се облетят и след това после ще се използва за обучение на пилотите, които ще пилотират F-16 в България. Ако приемеме за факт, че до края на годината вече ще разполагаме с 8 машини, кога според теб българските военно-въздушни сили ще имат възможност да дават бойни дежурства с тях? Само уточнение, няма да разполагаме, ще имаме пристигане на българска земя. Разбира се. Те си още не са приятели. Значи една система за бъде приятел на въоръжение си издава специална заповед, както вчера беше с новия боен кораб. А кога ще почне да дежурство, когато сме готови? Даването на бойно дежурство не е това самолетът да бъде приятел и да почне да лети. Има определен брой процедури, които трябва да се усвоят от пилотите, от техниците, от инженерно-технически състав, който ще обслужва самолета. Това не е като нова кола, париш, проверяваш неговото на маслото, нарядането гумите, заряда на акумулатор и тръгваш да караш колата. Не. Това е сложен процес, който изисква много етапи. Всеки един етап трябва да се премине последователно, без прескачане, без ускоряване, излишно, тъй като знаем, че за гравитацията почивен ден няма. Така че да бъде това безопасно на пилоти, които ще ги експлоатират, всичко трябва да бъде направено съгласно нормативните документи. Аз мога базираме моето предположение, това, което ще даваме военно дежурство F-16, на база на опита на съседните държави. Значи в Полша, която е много по-голяма държава от нас, много по-голям военен бюджет, много по-голяма възможност, те купиха 52 машини F-16 Block 50-52. Тях им трябваха между 3-4 години да стигнат начална партийна готовност, т.е. възможност да даване на бойно дежурство. На какво според тебе се дължи демонстрирани оптимизъм от страна на военното ръководство и политическото ръководство в България, които дават различни срокове, но общо взето се движат около 2 години грубо? Не мога да говоря от тяхно име. Предполагам, че те имат много повече информация, сколкото имам обществеността, но когато аз се разполагам само с публично предоставена информация. Но е така. Всички искаме български ВВС да имат способности, защото когато се наложи, България трябва да има военни способности. В случая с танкера Кайрос демонстрира как на документи има структури, има способности, на практика ги няма. Така че за да не се получават такива фатални пропуски в способностите, процесът на приемане и усвояване на самолет трябва да е планомерен, равномерен, осъзнат, съгласно нормативните документи и тогава ще има добър резултат накрая. Не се ли издават отново системни проблеми в управлението на големите военни сделки, включително лошо планиране, които като че ли тези системни проблеми прозират във всички големи сделки, включително и в тази за F-16? За съжаление си много прав. Много хора в България, въпреки че България вече 30 години е член на НАТО, не осъзнава, че трябва да се работи по натовските стандарти. Значи купуването на една система като самолет, като нова боен кораб, като нова бойна машина, не е купуването на оръжие. Това не е като купуваш 50 000 пушки Манлихер и почваш Балканската война. Това вече не е така. Така нещата вече не стават по този начин. Това купуваш система, купуваш оръжие. Тоест, освен самолета като върха на айсберг, като черешка на тортата, отдолу под него има много неща. Имаш първо поддръжка, имаш обучение, имаш тренировка, имаш логистика, имаш боекомплект.
Много от тия неща, за съжаление, в България не са направени при след закупуването на F-16. Давам пост пример. Едно от изискването на американска страна беше България да има истински 3D радари. Значи, че едва наскоро проекта за 3D радари беше вкаран в програмата SAFE на Европейския съюз. Те първо ще се случва договор, те първо ще тъкат доставките, първо ще тече инсталирането на радарите, тяхното интегриране. В това време F-16 няма да се използват, дори да почне да летат, те няма да се използват пълноценно, защото няма да получават опозната картина на въздушна обстановка. Един по-с пример. Също с инфраструктурата. Знаете какви са проблемите с инфраструктурата в авиобаза Граф Игнатиево? Бяха дадени 300 милиона 100% авансово. Това бяха само първоначалната сума, по неофициална информация тя вече е двойна. Това ще да кажа аз. А като дадат 100% в сумата, много от фирмите, които получиха сумите, просто изчезнаха. Обектите не са завършени. Според последната публична информация, която е подал министър Запрянов, от 47 обекта той заварил един завършен. Тази година се успее да завърши още 17 и 17 са в процес на завършване. До 45 има още доста. Тоест самолетите ще са тук, дай Боже, колкото може по-скоро, обаче имам готова инфраструктура за тяхната експлоатация. Най-важното, няма го тренажера. А тренажерната подготовка е една от най-важните елементи от подготовката на бойните пилоти в НАТО. Тоест, поне 30-40% от намерението, който знаме, че около 120-150 часа в страните от НАТО се прави на тренажер. И този тренажер го няма. И тук отново виждаме системен проблем в управлението на всякакви проекти на ниво Министерство на отбраната. Излизат всевъзможни данни за нередности, много съмнения, следва проверка от прокуратурата и резултатът е, че няма установени нарушения. Като че ли този филм го гледаме непрекъснато. За да не влизаме в дълбоката политика, само ще кажа, че знаете, че България и прокуратура няма. Това е тъжната истина. Така че колкото и неща да бяха открити като наредности, през годините назад ние с вас спомняме много планове в Българската армия. Ако да припомня само на нашите зрители, че имаше първо план 2005, стана план 2004, 2004 е адаптиран, 2009, 2015, 2020, 2026, 2032. От тия плана не повече от 10% бяха изпълнени. Да, общото на всички армейски планове, че остават само на хартия. До сега нямаме. Да, но в това време минаха 35 години. Тоест, най-новата техника, която беше останала от Съветския съюз, който давно вече не съществува, е останала 86-87. Тогава са 40 години почти. Тоест, ние за 40 години, за разлика от другите източноевропейски държави, които първо ремонтираха и модернизираха старата съветска техника, сега почнаха пълномерно да я заменят. И само свивахме от 5, правихме 4, от 4-3, от 3-2, от 2-1, от 1-0. Тоест, непрекъснато се свиваше възможностите на българската армия, способностите, свиваше се бойната техника. Без това свиване да услужава ресурс, който бъде насочен към те, колкото говорих, към модернизация, към закупуване на нови системи. И сега всичко трябва да купя наведнъж. Тук пред мен е списък с проектите, които трябва да се реализират в областта на отбраната. Те са в момента, само да погледна, 30 проекта. Смяташ ли, че Министерството на отбраната има административен опит и експертиза? Само да говориш, значи тези 30 проекта по груби сметки, както ги сметам, са над 15 милиарда евро. Това са огромни пари за България. И никоя държава не може да се позволи да смени цялото си въоръжение наведнъж. А ние трябва да го смениме просто защото трябва да минем на другите, на натовските стандарти. След с началото на войната в Украйна на 22 година, който не беше разбрал, трябваше да разбере, че повече съветска техника не може да се експлоатира в България. Прекъсвате връзки с производителя. Другите страни от от НАТО, които притежаха така техника, да риха на Украйна. И оставихме единствено експлоатиране от определен вид техника, който няма никакъв начин да се поддържа. Или се поддържа с много големи компромиси. Така че тази техника трябваше максимално бързо да се прекрати експлоатацията в България и да се мине към натовските стандарти. Защото просто такова е на настояща геополитическа обстановка в Европа. Няколко уточняващи въпроса. Първо, ако може да се върнем към Граф Игнатиево там. Разбрахме на по-ранен етап, че има проблеми с пистата. В крайна сметка тя беше приета. Ти имаш ли някаква информация доколко е сериозен този проблем? Щом сме приели пистата, явно може да аз се надявам, че все пак контролните органи на Министерството на отбраната, които се занимават с приемането на такива инфраструктурни обекти, се сложат си работа. Предполагам, че ако някакви забележки те са били отстранени и се надявам, че пистата в момента може да се експлоатира безопасно от F-16.
Във връзка с тези предстоящи проекти, които са на масата за 15 милиарда, смяташ, че Министерството на отбраната има експертен и административен потенциал да управлява тези проекти, тъй като ние вече не знам колко години виждаме едни и същи проблеми във всеки един проект? Ами аз мисля, че проблем не е толкова в експертния потенциал на служителите в Министерството на отбраната. Има там, аз поне познавам доста офицери, които работят на много високо ниво. Проблемът е, че в крайна сметка се взимат политически решения, не е военно-технически. Тоест военната експертиза е натикана в хъгъла, в кюшето, в кошето за хук. Знаем какво стане при избора на нови дистрибутор. По същия начин се прави с вкарването на проекти в програмата SAFE. Само пресен пример, като наскоро наши колеги от една друга медия бяха изчислили, че при положение, че имахме готов договор с Старе за 3D радарите, той беше, грубо казано, скъсан и проектът беше вкаран в механизма SAFE. Да, но това увеличи цената за 1,5 пъти. Просто вкарването на програмата SAFE. В началото ни обясняха, че Европа ще даде 3,2 милиарда евро за въоръжение. Европа ще даде да, но ще даде заем. Този заем трябва да се изплаща един ден. Да, верно, че има 10 години гратисен период, има преференциална лихва, но този заем трябва да се връща. Така че никой не ни даде пари на готово за нещо си. Разбира се, но според мен лично България не може да си позволи да пропусне тази възможност за преференциални заеми. Друг е въпросът как си структурираме проектите, как ги управляваме. Трябва много внимателно се прецени кой проект се заслужава да се вкара в механизма SAFE и кой не. Защото когато го вкараш по механизма SAFE, ти не определяш правилата на играта. Тоест ти съобразяваш един готов проект, който е създаден от някоя голяма държава. Значи, това си кажем често. Програмата SAFE е направена за много големите въоръжени производители в Европа да наложат протекционизъм, т.е. да купува само от тях. Т.е. нямаш право на свободен избор. А така ние губиме много неща. Примерно губиме израелските компании, които са едни от най-добрите в областта на отбраната. Губиме южнокорейските компании, които също са много добри. Губиме всички други компании, които са в Европа. Т.е. премахваме конкуренцията. Т.е. ти влизаш в един проект, който някъде е написан, той може да отговаря напълно на твоите изисквания, не може да се кастоматизира, т.е. проектът се съобрази с твоите конкретни нужди, с твоите конкретни възможности и ти чакаш да ти дойде ред да ти доставят техниката, когато си влязъл в този проект. Не мисля, че това е най-добрият вариант. Да, ето сега виждам тук на екрана показвате системата за PV-IRIS-T, SLM, която за една вече има договор, но това не решава нищо. Аз си трябва да поне 7 такива системи, то това е записано в документи, мисля, това не е просто мое съждение. Така че кога ще дадат тия системи и до тогава, когато ще продължава да ангъркаме старите съветски системи, никой не може да каже. И това е въпрос, който е актуален за всички родове въоръжени сили. Да кажем, военноморските сили обявиха, че се нуждаят от още кораби, от подводница, от вертолети. Ние все пак трябва да приоритизираме какво може да купим. Не може да купим всичко, от което се нуждаем. Това казахме, че ние сме закъснени 40 години и след се купуваме всичко наведнъж, което няма как да стане. Като споменахте военноморски сили, вчера от думите на министър за прямо стана ясно, че има проблем с финансирането на проекта за задълбочаване военизация военноморска база Варна. Самият той каза, че проектът от 5 години, т.е. много отдавна се е знал, че този проект трябва да се намерят средства за него. И не се окаже, че 26 години този проект няма пари. Тоест ще дойдат корабите, пари вече е тук, на приятелно въоръжение, а базата не е готова да го приеме. Да, тоест също като самолетите имаме самолети, няма инфраструктура. Повтаря се пак системен проблем. Да, това е системен проблем. От години. Надявам се поне за страйкерите да не се получи така, но преди горчи опит от другите два големи проекта, изпитвам дълбоки съмнения, че всичко ще е наред. И докато дойде новата техника, специално за бойната авиация, продължаваме да разчитаме на старите изтребители МиГ-29. Какъв според тебе е оптималният вариант за тяхната употреба? Ами изтребителите МиГ-29 ще се употребяват до това, докато F-16 стъпи по дежурство. Това е по този въпрос просто няма съмнение, няма спор. Защото България не може да си позволи да няма способности за така наречен air policing, т.е. охрана на въздушното пространство в едината система за ПВО и противоракетна отбрана на НАТО. Ние сме част от тази система, имаме своите отговорности, своя сектор на действие и не мога да кажем на НАТО, от утре не мога да си изпълняваме задълженията в това. Има гласове, според които може да искаме подкрепа от партньорски държави. Ами това струва пари. Разбира се, че струва пари. Тоест, дали ще даваш пари за поддръжката на МиГ-29, който все пак е освен самолет в България, имаш подготвени техници, инженери за технически състав, пилоти,
и че нямаш някакво друга държава, който ще плаща. Те натовските държави, като пращат така мисия за подкрепа, те спят в 4-5 звездни хотели, возят ги с луксозни лимузини от хотела до летището. Те не са като български пилоти да карат с минималните възможности, които им осигурява българската армия. Така че не мисля, че наемането, грубо казано, на чужди военно-въздушни сили да изпълнят мистер полиция на България е опция и не е желателно да се стига до такъв момент. Може ли да влезнем в хипотезата, че вече използваме новопристигналите F-16? Какви ще са предизвикателствата пред ВВС от този момент нататък, тъй като знаем, че експлоатацията и поддръжката на F-16 е далеч по-скъпа от тази на МиГ-29? Какви са твоите очаквания и за какво трябва да бъдем подготвени? Ами това, което си говорихме, че мисленето на хората в Министерството на отбраната, най-грубо казвам, все още може да се подключи до Варшавския договор на НАТО. И едва се като дойде по-масово в западната техника, ще осъзнаят какво се прави до сега българските инженери по базите. Тоест с осцилоскопа и с плавилника се ремонтира и платки, нещо, което при новите системи просто невъзможно и недопустимо. Едва сега ще видим истинската цена на поддръжката на такава система. В световната практика е известно, че цената на придобиване е 1/3 от цената по време на целия жизнен цикъл. Тоест 1/3 е придобиването, 2/3 са поддръжката по време на жизнен цикъл. Тоест, ако приеме, че е са малко над 5 милиарда за изстрелите, които платихме, трябва да приготвим ни 11-20 милиарда за следващите 30 години за поддръжката на тези самолети. И продължавам хипотезата, тъй като ние сме видяли, че политическата воля е много абстрактно понятие в България. Ако се окаже, че България не може да осигурява тези средства, какво ще стане с новите F-16? По-скоро ще стоят в хангарите. Каквото става, примерно с новите кугари и пантери. Айде, пантерите летат там, фото имаше много добър екип, който се грижи за тяхната поддръжка, но видите, от 12 кугара летат 3-4. Последните години се направи едно усилие, доста сериозно се повиши броя на тящите вертолети, но как беше? Те пристигаха по 3 вертолетите, имаха 500 часа до първи чек, т.е. първи преглед. Тогава сега е увеличен този период, но това бяха още нови странително вертолетите. И тези трите вертолети ги експлоатираха, когато стигна на първия чек, нямаше пари за чек, в това време идваха следващите 3 и така си карахме от 12 никой повече от 3-4 не са летели. Реално. Аз лично се опасявам, че може да се повтори ситуацията с F-16 и да се окаже, че имаме ни добри самолети, скъпи, които седят по хангарите. Надявам се да не се стига там. Аз лично не вярвам, т.е. не ми се иска така да се случи. Възможно е, на база това, което говорихме с вас до сега, но се надявам искрено като човек, който более с темата на авиацията и на отбраната, да се стига до такъв момент. Окей. А ти мислиш ли, все пак да се върнем назад, ясно е, че направили сме политически избор да купим F-16. Смяташ ли, че сме взели всичко възможно около този договор, тъй като знаем, че един голям военен договор, особено на междуправителствено ниво, има много измерения, включително стратегическо сътрудничество, задълбочаване на взаимоотношенията. Като че ли тук пак има системен проблем, че ние не можем да се възползваме от възможностите, които предоставя един подобен договор. В случая с САЩ. Първо да почнем с малко по-техническите измерения. Знаете, че сумата, която беше класувана на държавните апартамент, която обикновено е максималната възможно подаден договор, многократно надвишаваща, като беше гласувано Народното събрание. И да може все пак да е сумата да е приемлива за българското общество, почнаха да режем. Сега можем без това, може без това, може без това. И сега се виждаш как можем без това. Проблема с приемането е, благодаря, защото някой ще ги няма. Някои наземни тестери и други системи, които сме пропуснали да говорим. С обучението на пилотите. Секунда само завърши. И първите 8 самолета купихме с ракета и половина на самолет. Тоест с 8 самолета купихме с 12 ракети. С вашите зрители може да си представят кой как е мислил за бъдещето на български ВВС, като се купува по ракета и половина. Да не говорим, че поне по предишно действащите нормативни документи, за да може един пилот да почне да дава бойно дежурство, трябва да стреля с един път с ракета. Ракетите, които се купуват с Sidewinder с малкия обсек на действие, са 1 милион лева. Едната. Големите ракети са 3 милиона и половина. През сметка, ако 15 човека трябва да направят по един пуск на ракета, че първо боезапас ще замине и второ колко ще струва това на българска държава да го попълни отново.
С обучението на пилотите, как стои въпросът? Обучението решихме, че най-добре се обучава в САЩ. И това струва $5 милиона на човек. Това само това да плаща американска страна. Отделно има командировъчни, има разходи за транспорт до там. Ако има хора, пилоти семейства, трябва да те заменят с тях. Тоест разходи са много повече от тези 5 милиона, които официално плащаме на САЩ за обучението на един пилот. Аз мисля, че в България има достатъчно добри традиции в обучението на пилоти и има достатъчно технически решения налични в Европа, които позволяват това да се завършва и в България. Ако не може в България, поне има държави, които са около нас, значи в Румъния има център за обучение на F-16, който обучава украинските пилоти на F-16. Може да се използва там, все пак разходите в Румъния ще са доста по-малки, колкото в САЩ. Но това е въпрос на решение на Министерството на отбраната, на щаба на отбраната на ВВС, да преценят кое ще е най-ефективно и ефикасно. Има ли реална възможност да се окаже, че както не ни е готова инфраструктурата, няма да имаме пилоти, които да експлоатират новите изтребители? Поне съгласно това долу трябва да бъдат обучени 32 пилоти, което горе-долу на минималното необходимо за дането на Digital Super Pricing. Има ли напрежение във връзка с предстоящото освобождаване на F-16, пилотите, които летят на F-16, инженерния състав? На МиГ-29. Извинявам се, на МиГ-29. Този процес как се движи? Тъй като вероятно във всяка една структура подобен процес би генерирал напрежение. И по въпрос да кажеш, аз нямам представя какви са точно настроенията в трета авиобаза. Те, които летят в момента експлоатират МиГ-29, каква перспектива им е дадена в бъдеще. Дали също ще бъдат приучени, дали ще бъдат някакви насочени към някакви други дейности, нямам представа, но принципно сред пилотите МиГ-29 има и по-млади пилоти, които имат години за да служат напред. Надявам се ВВС да ги използва по най-добрия възможен начин след края на експлоатацията на МиГ-29. Ако излезнем от военната авиация и погледнем по общата картина на армията, ние сключихме много големи военни сделки последните години. Предстои да сключиме още, поне стоят на масата, не се знае какво ще сключиме от тях. Преди години, по време на първото правителство на Бойко Борисов, се наложи да договаряме военни сделки и да се отказваме от поръчки. Ти мислиш ли, че има реална ситуация България след години в най-близко бъдеще да се окаже отново в позиция, че не може да изплаща поръчаното въоръжение и да се отказваме от вече договорени поръчки, което струва много скъпо? Надявам се да не се стига да отказвам поръчки, но че тезата, която е издигна току-що вече седи на масата, е факт. Министър Запрянов публично постои, че ще поискаме от американска страна да отложим плащането по F-16 от 26 до 28 година, просто защото натиска на всички проекти върху военния бюджет е неимоверен и той просто може да издържи. Особено при сегашния съкратен вариант, който е представен в Народното събрание, още повече ограничава възможности за купуване на въоръжение и техника. Това е конфиденциална информация, но обикновено подобно и предоговаряне на условията върват и с други промени. Ти имаш ли поне очаквания да кажем нещо, да се забави доставката на следващите 8 изтребителя или... Не мога да спекулирам, това си е въпрос на разговор на правителството на България и на САЩ. Ако обърнем поглед към миналото, то, което споменате, че отказа част от въоръжението и техниката, да, правителството на Бойко Борисов първото, от България беше предвидено да получи 6 военноморски хеликоптера Пантера. Реално бяха платили 4, но получихме 3, защото прекратихме договора. България беше договорила да получи 5 военно-транспортни самолета Спартан. Прекратихме договор, бяха платили 4, получихме 3. Тоест, когато си дал пари напред, авансово, при прекратяване по твоя вина на договора, тия пари остават и България ги губи реално. Тоест, български данъкоплатец плаща за въздух. Тоест, платила нещо, но получава нищо. Да се надяваме, че това е най-черният сценарий и да служи по-скоро за червена лампичка, отколкото да спекулираме дали ще се стигне до там. Надявам се да се стигне. Все пак живеем в свят, в който комуникацията и компютрите са на много високо ниво и би трябвало да се правят с елементарни сметки. Тоест, знаеш какво имаш като бюджет, какво можеш да вземеш от механизма сейф, знаеш какви си разходи, които си планирал. Тоест, това не е някаква много сложна сметка, това е сметка за ученици от втори клас. Не, но и плащането, вноската за 2026 за F-16 беше
беше известна, но в последния момент се взе друго решение. Да, защото аз, между другото, пред мен са данните на Министерство финансите за бюджетните програми за следващите 3 години. Най-интересно е, че поне там не виждам изпълнението на решенията на НАТО от среща в Хага да достига на 4% от брутния вътрешен продукт за отбрана. Там виждаме числа не повече от 2,5. Ще ми е много интересно как ще обясним нашите партньори от НАТО и от САЩ, че сме гласували нещо в Хага, а не го изпълняваме. Това е също голям проблем. Голям проблем е, но ти знаеш там играта с цифрите в бюджетите. Вероятно не само България, а и други страни членки ще се опитат да обяснят като военни разходи и други разходи, да кажем в инфраструктура, строителство на магистрали. Ще започне една голяма игра с това е записано цифрите. В проекта на Министерството на финансите съгласно оценка на военните разходи, съгласно критериите на НАТО. Тоест има едина система, т.е. един критерий и не мога да кажеш, аз включвам и това е включвам на. Там ти казвам, какво мога да включиш, какво мога да включиш. Но аз тук гледам, няма 4% от брутния вътрешен продукт за отбрана. Последната цел са 5%, от които 3,5% директни разходи за отбрана и 1,5% за инфраструктура. Да стигна такива нива, защото българска армия в момента наистина има нужда от спешно превъоръжаване. Не е въпрос, че това е някаква глезотия, защото иска да карам не Opel, иска да карам Мерцедес, а просто защото техниката е безобразно остарява. Морално и физически. Ние експлоатираме техника, която в една фамилия може дядо, бащата и внука да карат една и съща машина. Това е недопустимо. И то без модернизация. Да, някой ще каже, най-нови американски модернизач Б-52 произведен 62 година. Това е факт. От това време колко пъти минава това без модернизация, цялата авионика е сменена, сега ще ни сменят двигателите. Тоест това не е същия самолет, който е почна 62 година да лети. Тоест, за да експлоатираш една техника, военната техника около 30 години се сменят поколенията, но ти в това време трябва да поддържаш, да модернизираш. Не да седиш на нивото, което си бил преди 30 години, защото преди 30 години света беше един, сега е съвсем друг. Да говорим, че дълго време ние се готвихме за миротворчески операции по света и всеки други такива еквилибристики, а бяхме забравили, че има, защото всички говорихме за член 5, че член 5 като има нужда от такова, НАТО ще ще ни спаси. Първо преди член 5 има член 3, който казва, че за отговорността за опазване на националната сигурност и национална отговорност. И второ, НАТО не разполага с някакви имагинирани войски и техника, която седат някъде чака само да дойдат и помогнат на тебе. Войските на НАТО техниката са страните на техниката и войските на страните членки. Няма нищо отделно на страни заделено. Тоест, като си правим сметка, че някой друг ще да ни помага, трябва да правим сметка, кой ще дойде, когато точно държава ще дойде да ни помогне. И да тя ще е съгласна и колко ще ни струва това удоволствие. И дали не е по-добре да храним собствена армия, отколкото да храним чужда армия. Този постулат е известен, нали, вече като клише се използва. Да. Само, че към момента, предвид напрежението в света, руската военна агресия, напрежението в Близки изток, има граждански консенсус за високи военни разходи. Ти не мислиш ли, че при едно успокояване на ситуацията, дано този консенсус вече ще е все по-труден и по-труден и страните членки трябва в крайна сметка да мислят и за хипотеза, в която този консенсус е трудно да се постигне? Винаги има едно такова люшко на обществото, то реагира на момента на обстановка. В момента има опасност от военен конфликт в Европа, то готово на големи разходи за отбрана. Сега ще има нещо друго. Преди това имаше голяма имигрантска вълна. Всички бяха съгласни, че трябва да се даде повече време за охрана на границите. Тоест, трябва това люшкане в общественото мнение и обществените настроения да се балансира чрез дългосрочни планове. Като се приеме един план да се изпълнява до края. Аз за това винаги давам пример за Австралия. Те там си имат така наречените планове Land, който е земя, Air, който е за въздуха и Navy, който е за флота и са на етапи. И в момента, който завърши един етап, почва следващия етап. И се знае 30 години напред, коя година, какво точно ще вземе, какво ще се направи. Това обществото е приело тези планове и те не подлежат на такива люшкания в общественото мнение в бъдеще. Тоест те са фиксирани. Да, когато има някаква промяна в военната политическа обстановка, се допълват някакви неща се променят, но ясно какви ще са разходите за отбрана дълги години напред. Това дава предвидимост и на фирмите и на всички новините. Защото ти ако, както каза МиГ-29, те които летят на МиГ-29, да, те знаят, че след
3-4 години ще спрат да МиГ-29, просто защото физически самолетът вече няма да го поддържат. Ние от 2022 не мога да го поддържаме и правим някакви магии за неговата поддръжка. Но знаете, че тогава експлоатационен срок свърши той по договор с РСК МиГ след ремонта 2006-2009 е фиксиран 2029-2030 година. Тоест, знаеш, че от там нататък повече експлоатация на тези машини може да има. Така че има някаква предвидимост, т.е. хората са наясно с това, което ги чака напред. Също трябва да бъдат всички останали специалности в армията. Не кажеш, не утре махаме, до година така беше реформата. Не ми изглежда числата, трябва да се съкратят 30 човека, или едно поделение. Но това поделение, че поддържа определени способности, че има някакво влияние върху местната икономика, върху местния пазар на труда, никой не правиш такива сметки. По-лесно беше трас, махаме поделението, няма проблем. Това поведение е много характерно за България и отразява и нивото на политическата култура. За съжаление така. Така че може би трябва да мислиме за такава хипотеза, да сме по-умерени в закупуването на ново въоръжение, да се приоритизира много внимателно, за да не се окаже, наистина пак се връщам към черния сценарий, тъй като на мен ми се вижда наистина вероятен. След няколко години или да се окаже, че сме си купили техника, която не се използва, или да се отказваме от... Ние споменахме, че не сме 4 години сме купували нищо. Тоест, сега трябва да купуваме всичко. Ако искаме да оставим адекватни на съвременната политика за сигурност и съвременната среда за сигурност. Ние живеем, къде казахме, на югоизточния фланг на НАТО. Черно море вече видите, че е обект на военни действия. Значи, когато се представи дори преди 3 години, че безпилотни катери ще такова танкери. Никой не си представя такива работи. Разбира се. Виждате, че непрекъснато по нашите води изплуват мини. Че адмирал Михайлов каже, че сме от началото на войната сега сме унищожили 9 мини. Мината е много голямо опасно търговско корабоплаване. Търговско корабоплаване е един от пъпите в ръв, които захранват икономиката. Защото България изнася и по море, и внася по море. Тоест, ако прекъснеш тази пъпна ръв, особено и внася много енергоносители по море. И ако прекъснеш тази пъпна ръв, последствия за икономиката и за обществото, това ще бъдат много тежки. Така че трябва да се мислят и неща, да се съобразяват, се вижда реалната геополитическа обстановка, се предвижда геополитическа обстановка, която в България много не липсва, да предвиждаме, да гледаме малко в перспектива, по-далеч от бюджета и от протестите, т.е. да гледаме малко в перспектива и за да вземем съответни марки, да има резерв за възможност за реакция, за да може да ни изненадва и да кажем, какво стана? Трябваше да мислиш, че реално не днес какво стана. Да се върнем към Черно море, тъй като там е център на напрежение. И проблема с радарното покритие на българското небе. Ние не може, вече не знам колко години стана, не може да купим 3D радари, модерни. Сега отново проектът е на дневен ред. Надявам се тази година да имаме сделка. Но доколко е реален този проблем с дупката в българското небе? Ще ви издам една тайна. В момента подготвяме за издаване спомнителен генерал Стефан Попов, който от 1997-2002 година беше командващ на български ВВС. Това беше начало на главен щаб, някакви такива ефемерни глупости, които измислиха само да не се казва командващ на ВВС, който разказва много точно две интересни неща. Едното е защо 2001 година сме взели F-16, има предложение на САЩ, много изгодно, много по-ниски цените, които взехме сега. И второто за 3D радарите. Това също има предложение за 3D радари. Някой решава, че ще правим 2D радари, че ги трансформираме в 3D радари с псевдо цифровизация. И тези двете неща продължават са на въоръжение българската армия. При положение, че тогава беше казано, че са открили някакви лагери от минната промишленост, които имали 500 000 часа живот. Да, но тогава радарите вече имат над 2 милиона часа въртене. Тоест, те са отдавна амортизирали, не дават стабилна картина, да не говорим, че са много малко на брой. Ще ви кажа само един интересен пример. При няколко години се наложи един висотомер. Магнетрона се вземе от такъв висотомер, който е в музея. И беше голяма драма, защото Министерството на отбраната в респективно Национален военно-исторически музей не искаше да разкомплектова музейния експонат и да даде магнетрона, за да положение, че това не беше също необходимо да има този висотомер да работи. Тоест вече имаме и музейна техника в употреба. Да. За съжаление е така. Въпрос за радарното покритие, там въпрос е
Много сложно. Аз няма знам голяма тайна. Това беше публично обявено на едно от честната на РТВ при може би 3 години, който каже, че най-модерният радар, той сега не споменава точно модификацията, не работи от 10 години поради липса на резервни части. Заместваща система не работи от 5 години поради липса на резервни части. Тоест, от най-модерният не работи и заместваща система и тя не работи. Тоест дупката в небето не е никак малка, така излиза. Ами това е едно. Освен това имаше и такива недълновременни решения 2011-2012 година, като почнахме да съкращаваме пак поделения. Съкратихме радарния пост в Разград. Сега има радарен пост в Штръклево край Русе и другия на Балчик, на морето, на Черно море. И тях има едно такова пространство, сега няма казвам колко километра да не изпадам класифицирана информация, което, както каза един военен и дивизия да мине, няма да мине кой ще мине. Което е много притеснително. Като говорихме за Черно море, закрихме радарния пост на Емона, това е на Носемени, който виеше цялото Черно море. И вие всичко става въпрос за теоретично направление, което е най-аналогичното в момента за България. Това отново са системни проблеми. Ами да, защото трябваше да съкратим определен брой хора и къде е тия двата поста. Някой направи анализ какво вижда тия постове, какво покритие, някои ги заместват системите, виждат и също качество. Знаете какво стана с Меор Терезиев на Шабла? Знаеме, за съжаление. Да, за съжаление, да, но защо? Защото радарите от Балчик не го виждаха на височина под 1900 метра. Да, това е един от проблемите. Вероятно има и много и други. Има да и не други, казвам да. много други, но... Човекът се зароби в детайлите, ще открие страхотни такива неща, които спъват нормалната работа на военнослужащите. Налага се да полагат много повече усилия, много повече нерви да хъбят, за да си изпълняват задълженията. В положение, че чисто административни решения спъват тяхната работа. Да, спъва тяхната работа и взима човешки живот. Цената е много висока. За съжаление, да. Затваряме темата с военната авиация. Набързо да минем през сухопътни войски, който е най-големия род въоръжени сили, но като че ли остава извън общото внимание, общия поглед на обществеността. Ами, сухопътни войски намериха някакво решение за своите проблеми. Те почнаха да реализират малки проекти, които, както казвате, страни от общественото внимание, също време дават добри резултати и добра ефективност имат. Значи, сухопътни войски модернизираха автоматите Калашников, с които са въоръжени. След те материал са прикатини, на които могат да се прикачат с различни видове прицели, различни други аксесуари, грубо казано към автоматите, които повишават тяхната боеспособност. И способност, които те дават на отделния боец. Сухопътни войски премениха и цяло личната си екипировка. Голямата си част. Така че там също има напредък в тази област. Друг малък проект, който реализираха, това е доставката на АТВ-та. Основно за планинския полк в Смолян, който им дава висока мобилност в планинска обстановка. В сухопътни войски се реализират и други такива малки проекти, които дават ефективност, без да изискват особено големи пари. Значи други голямо постижение на сухопътни войски. И те първи почнаха да се насочват на въвеждане на безпилотни летателни апарати в Българската армия. Те вече имат на всяко едно подразделение, всяко едно формирование от сухопътни войски, има създадена структура. Проблемът е, че тях не им дават щатни бройки. Въпреки обещанията на началника на отбраната преди 2 години, 24-та година, че до края на 24-та година ще има готови щатни разписания за тези формирования с безпилотни летателни за дроновете, да. Такива няма. И сега има по един-двама човека, които да опипват почтата, да почнат да трупа знаят, да знаят какво се прави с тези системи, как се спотират. Почнаха с търговски. Някой смеха, с тия търговски кой ще направят. Да, ама те научиха как да ги управляват. Сега година усложняват задачи, които се изпълняват с тях. Почнаха да прибиват и вече и не търговски бойни системи на ниво рота батальон, на ниво бригада, на ниво щаб на сухопътни войски. Все още са малко бройките, но там определено има много сериозен прогрес. Благодарение имаме такива малки проекти, които остават страни от обществото мнение, но дават добри резултати. Този модел може да се прилага по-задълбочено. Но според тебе на какво се дължи? Изглежда абсурдно да има толкова празни щатни бройки, най-накрая да се окаже, че не е направено щатното разписание за хората, които работят с дронове. Ами, това трябва да кажат специалисти от личния състав от човешки ресурси на Министерството на отбраната.
Разбира се, там кучето е заровено преди много години, както и всички останали проблеми в армията. В момента, в който решихме да съкращаваме цели армии и корпуси, и съсредоточихме армията в Южна България. И то в Южна Тракия. Тоест всичко беше само Пловдив, Карлово, Казанлък, Стара Загора, Хасково. Този четириъгълник беше съсредоточен на цялата армия. Същевременно в икономическо отношение това беше най-добре развития регион на България. Ето отвориха най-много бизнес, отвориха върти. А армията е на пазара на труда всички други фирми в България. Тоест трябва да предложи нещо повече, освен чисто заплащането на някакъв социален пакет, който привлече хората да изберат тази професия. Защото вече никой не отива в казармата, както знаем по набор, всички отиват по желание. Тоест, за да избереш тази професия, трябва да получиш нещо като социален пакет, освен заплащането, който да накара да избереш тази професия. И това го няма. Или го има в много малка степен в сравнение на другите страни от НАТО. Не знам, според мен за българските условия в момента началната заплата е конкурентна. Да, след посвещението, което беше тази година. На 20 година, да, и то се отрази веднага на броя на желащите да кандидатстват. Проведените конкурси сега показват доста високо. Може би 3-4 човека са борят за едно място, което никой до сега не е бил. Обикновено беше едно към едно и едно към две. Но сега беше така много висок интерес, но не е само заплата. Значи важното е много сигуриш на този техника, на този млад човек да работи с съвременна техника. Защото ти ако кажеш да работи с лампи и с транзистори, а не с интегрални схеми, малко трудно се получават нещата. Ще загуби интерес. Да. Окей, обаче сега няма ли едно изкривяване с тези високи заплати? Темата актуална в дебата за бюджета. Като че ли сектор сигурност, дори началните заплати малко надскочиха възможностите на държавата? Ами сектор сигурност да, сектор отбрана не. Да не бъркаме сектор сигурност, сектор отбрана. Сектор отбрана, разбира се. Заплатите не са чак толкова високи, сега са нормални, които осигуряват достатъчно кандидати за обявените места. Друг проблем отново системен е, че правим 2 или 3 конкурса годишно. Този процес трябва да не прекъснат. Защото прекъснато има хора, които се пенсионират в рамките на годината. Всеки месец има хора, които се пенсионират. Всеки месец има хора, които отпадат по здравословни причини или просто им изтичат договори и си намират друга по-интересна работа и по-близко до родното място, там място, в което живеят. Тоест този процес трябва да не прекъсна набирането на нови кадри, а не да е кампанирано 2 пъти или 3 пъти годината. И да е пак лошо планиране и слабо управление на процесите. Абсолютно, да. И това всички командири многократно са го поставили на военни съвети, но не се намира сила в Министерството на отбраната, което да разреши това. Това е елементарно. Просто правиш този процес перманентен, не се го правиш на кампанийно. И защо не ги правим тези елементарни неща? Няма обяснение. Няма логично обяснение. Просто едни чиновници не им се работи. Най-лесното е папката от едното бюро, премества на другото бюро, вместо да изготви доклад и го понесе, началника да го реши. Или ако не бъде, той може да го реши, го нанесе на своя началник, който да го реши и така. И тези чиновници вече въобще не са толкова ниско платени, колкото бяха, а някои от тях са изпагони, което е друг вече проблем. Ами там проблема с пенсионерите, които работят на високи длъжности в Министерството на отбраната и получават хем пенсия, хем заплата, според мен е доста сериозен и трябва да се помисли по този въпрос. Защото изведнъж се окаже, че един полковник донеска е полковник, утре се пенсионира, изведнъж задължността му от воен се трансформира в цивилно и той продължава работа. Значи, вярвам, че капацитета тия хора, които те са в най-здравата си възраст, най-много опит са натрупани, трябва да се използва по някакъв начин, но потом не е като запушва системата. Защото сега с дигането на възрастта за служба в българската армия, системата се запушва. Просто като удължаваш с 3 години срока на службата, всички висши длъжности са заети, там дефицит няма, там некомплект няма. И ти запушваш всички, които идват след тях, ги запушваш за 3 години, те нямат никакво кариерно развитие. И повече от тях ще предпочитат да се пенсионират и да напуснат армията. И този процес, който ти описа сега много добре, също разкрива системен проблем, правенето на законодателни промени, за да кажем за един човек. Не всички знаем кой е човек. Да, обществена тайна, че трябваше да се осигури довършването на мандата за началника на отбраната. Вие го казахте. И това не е някаква тайна. И така, тя лесно може да се проследи и да се стигне до целта на тези законови промени. Добре, най-голямата сделка, касаеща сухопътни войски, са машините Страйкър. Може ли само наистина набързо там как виждаш процеса?
Ами поне уверените бяха, че до края на 25-та година ще получим първите 15 спомагателни машини. Явно около разбирам сега, че има някакво развитие по въпроси и вероятно те няма да дойдат. Смята се, че поне като аргумент беше показано шатдауна в правителството на САЩ, който 40 колко дена не работиха, поради липсата на съгласие между Конгреса и Сената за бюджета за година. Надявам се това забавяне да не е повече от месец. И да почнат машините да пристигат. Защото те като пристигат няма да отидат в войските и от други ден да ги почнем да ги виждам по полигоните. Те трябва да минат през Терем и Вайло, Велико Търново, където трябва да се интегрират така нареченото National Furbished Equipment, т.е. националното оборудване, което се осигурява в България. Това са радиостанциите Харис и някои други системи. С това системи машини трябва да се изпитат, да се приемат, да постъпят във войските, да почнат да бъдат усвоени. И така, че ще отнеме и там поне година и половина нещо, като тия машини почне да ги виждам по полигоните, да се използват по предназначение. Ще се справи ли Терем с дейностите си по усвояването на тези машини? Надявам се. Пак се надяваш като в... Ами като знам, че дълго години Терем беше декапитализиран и като хора, и като техника, и като всичко. Пристигна такава свръхмодерна техника. Не знам дали няма да бъде прекалено голямо предизвикателство за хората и колектива на Терем. Предстои да видим, надявам се. Надявам се всичко да е отработено, да е бил предвиден, всички тези неща са предвидени и да всичко потече като хората. Военноморските сили, 2 нови кораба ще имаме следващата година. Вече приехме първия Храбри. Увеличава се нашата флотилия втора ръка с миноловци. Поне такива са миниловци. Такива са очакванията. Стои на масата, не знам от колко години, необходимостта отново да придобиеме подводница. Аз примерно колко знам, изоставих по проекта да придобием подводница. Според адмирал Евтимов има по-ефективен начин на събиране на разузнавателна информация. Така че по всяка вероятност подводницата отпада от дневен ред. Но след въпроса са така наречените безекипажни катери, така наречените бекове, които, както виждаме, вършат много голяма работа, особено в региона на Черно море. Флота също трябва да почне да придобива безпилотни летателни апарати. Има проекти тук, го давам в списъка с приоритетни проекти. Има проект за придобиване на ракетни катери. Има проект за придобиване на брегови ракетни комплекси, противокорабни. За съжаление, там финансиране поне в следващите 2-3 години не се предвижда. А това са пак дефицити, които се натрупват в един момент. Дефицити се оказват повече от способностите. Да, и цели системи вече не работят. Ами, за съжаление, така да. Окей, затваряме темата за отбраната, но тъй като ти си един от най-добрите авиоексперти, които направо живеят с авиацията, следиш какво става и с така наречения правителствен авиоотряд. Как виждаш бъдещето на тази структура? Сега има заявено намерение да бъде закрито, кой ще обслужва така наречената власт? Авиоотряд 28 през последните 30 години обект на всякакви политически спекулации, действия към негото разширяване, свиване. Всички спомнят, че едно от правителството на Бойко Борисов, когато дойде, каза, че няма нужда от два правителствени, че бяха купили 2 правителствени Airbus-а. Един беше върнат на компания, която го беше доставила. Да, но когато имаш един самолет, той винаги, това машина, система, винаги е опасно да се аварира. Нещо се случи, да се счупи. Трябва да имаш резервна машина. Не мога да нямаш резервна машина, когато става просто, примерно, правителствена делегация трябва да отиде някъде на посещение в чужбина. Сега много се говори за Фалкона, че струва 4,4 милиона на година долара на година за ремонт. Сигурно е така. Счетоводителите се казват най-добре. Не забравяме, че този самолет всъщност самолетът е купен за облитане на радиотехнически средства на ДПРВД. Тоест това е основното предназначение, а вторично се използва пътуване по малки делегации и по-бързо. Така че това е по основното предназначение. Той е редовно лети по такива мисии за облитане на летищите радарни средства в цялата страна. Така че не на кого пречи толкова радар този самолет, но... Добре, това заявено намерение да бъде продадено само с популизъм ли го обясняваш или... Като гледам, когато цена продадаха двата правителствени вертолета, хора направиха пари от тази работа.
Може ли да обясниш процеса? Тази година бяха продадени. Вертолет е незаменимо средство, което трябва да се отиде да се кацне на неподготвена летателна площадка. Това самолета може да оперира само от летища. И то летища, които са в експлоатация. Тоест, в България такива са летища в София, Пловдив, Бургас, Варна, Горна Оряховица. От вертолета мога да кацне почти на всеки селски стадион, вертолета мога да кацне. Когато се налага някой правителство лице или държавен глава, или който има право да ползва условите на 28, се налага да пътува от такова място. Може да стигне до него много по-бързо, отколкото стигне с автомобили. Знаете, автомобил кавалка да се подрежда с охрана, отнесе всяки други приближаващи лица, който един вертолет може да човека спокойно да ги превози на нужната дестинация. И ти имаш ли обяснение какво наложи продажбата на... Да, те са съветски вертолети, не мога да ги поддържаме повече, безопасно. Нормално да се сменят, но трябваше да се сменят с нещо, не просто се продадат. И парите от продажата го направихме. Има неофициална информация, че дори не се е изплатил последния ремонт на хеликоптер. Не знам дали си попадал на нея. Не знам доколко е спекулация или... Нямам представа, че това е ясно на всички, че съветска техника повече в България не може да се поддържа. Производителя ни е обявил за вражеска държава, а Европейски съюз от друга страна е наложил с акции на компанията от Русия и Беларус. Така че съветска техника не може да се експлоатира повече. Нормално е как да се смени, защото има нужда от... Много хора забравиха, че когато беше голям пожар на Витоша, присъствени вертолети също участваха в пожар в гасенето от въздух. Така че те се използват само за разходки на този или онзи, те се използват и за нуждите на населението. А кой трябва да управлява една подобна структура? В повечето държави това е част от ВВС. И дълго години в България тя е била част от ВВС. В един момент УБО, управлението за безопасност охрана на Торжиков, решава, че ще отдели тази структура на свое подчинение. И това става. Но в повечето държави винаги има правителство на ескадрила в рамките на техните ВВС, които занимават с правителствените превози. Така че вижте, това е най-нормалното място, което може да се експлоатира тази техника, се поддържа и така. Но в България много рядко правиме най-нормалното нещо, така че вероятно и тук ще се подходи по-авангардно. Ние споменахме, че се взимат политически решения, не технически, военно-технически, гражданско-технически, т.е. обосновани някакви реални критерии и доводи. Просто взимаме някой решение, нещо го прави, само за самото правене. Окей, много ти благодаря, Митко. Мисля, че преминахме по всички теми. Той може много аспекти на темата за отбрана, но не може. Не мога, аз както проекта са 30 поне, които виждам пред себе си списъка. Не мога в един разговор да обхванем всички, но проблема е, че имаме системно недълновидно подход за решаване на тези проблеми. Проблема е системен. Да, и резултатите, за съжаление, стават все по-видими. И трябва да се обръща внимание на подробностите. Не казвам, взимам голямата техника, взимам голямата техника, но за нея трябва да има гръб, който да осигури действието на тази голяма техника. Така че надявам се, лека по лека, ако трябва да се бой през зачичките от НАТО, да влезем прави път и почваме действие като наши съюзници от този голям Евроатлантически съюз. Много ти благодаря. Благодаря и на вас, че бяхте с нас и може да последвате нашия подкаст в социалните мрежи, както и да не харесате тук в YouTube. Благодаря ви и до скоро!